Здравейте, уважаеми зрители на телевизия СКАТ. Вие сте с Политиката на прицел. Аз съм Ивелин Николов. Вижте темите и събеседниците до края на предаването. Тази събота в Политиката на прицел ще видите. Разцепи ли Путин управляващото мнозинство в България? Говори Димитър Стоянов, политически анализатор. Готов ли е Радев с нов служебен кабинет? Говори Недялко Недялков, издател на информационна агенция ПИК. Войната в България. Говори Виктор Димчев, политически анализатор. И сега казвам добър ден на господин Стоянов. Здравейте. Здравейте, благодаря за поканата. Ще представим в края на нашия разговор и ваша книга, да, която сега е доста актуална, защото е свързана с Русия, Руската Атлантида. Ще поговорим за вашите впечатления от Русия, защото наскоро бяхте там и то не в градовете витрина, богатите, да речем, Москва и Петербург, ами в по-така непознати. По-малки, да, по-малки непознати. И по-далечни включително. Защото е важно да видим дали санкциите ще дадат ефект. И дали хората като цяло живеят бедно и са готови да се жертват заради войната на Путин. Сега, първо за българската действителност. Наблюдаваме ли разцепление геополитическо в управляващото мнозинство? Управляващото мнозинство поначало е разцепено, защото то е съставено от части, които са несъставни една на друга. Идеологически, политически, по всякакъв възможен критерий. И това, което видяхме от тях, е, че тяхната единствена цел още е заложена в коалиционното споразумение да консумират някаква власт и да отстранят някакви конкретни политически сили и играчи от управлението на страната. Без значение, нали, на какви принципи се облягат и прочие. Ако кажем, нали, че това е било с идеята за някаква широка коалиция, нали, това би могло да се случи в някакво мирно, спокойно време, когато трябва да се осъществи определен преход към нещо. Въпросът е обаче, че в време като сегашното, нали, като започнем с корона, на кризата, икономическата, социална енергия, включително с войната в Украина, която започна с нападението на Путин преди около в края на февруари. Всичко това създава определени разломи. И в определени разломи винаги трябва да се заеме една или друга принципна позиция. И ти, когато си събрал такива несъставни части в едно цяло, те няма как да се обединят около едно нещо и то да бъде ефективно. Какво започват да правят те? Те започват да правят един компромис на базата на своите виждания, докато и този компромис стига до такава степен, че той фактически обезсмисля решението. То не може, самото решение не може да бъде, да бъде ефективно, да бъде смислено или последователно. Ето, например, тази пирумица на Стефан Янев за български батальон в НАТО, подкрепено от Кирил Петков. Ами това беше да се тушира някакво напрежение в коалицията, не дай си Боже да стане дума за съюзнически войски в България. Втория момент е вече с санкциите срещу Русия, който си е откровен на криза. БСП, нали, Корнелия Нинова още със своето избиране беше говорил един някакви нейни фантазии за износа на кисели краставички, които включително Европейската комисия се наложи да опровергава после. БСП има трайна позиция срещу това нещо, включително и нейни депутати са били с георгиевски лентички на различни проруски манифестации на движение Русофили на събора на Копринка, те са редовни гости. Тук, нали, говорим за една партия, която си е откровено пропутинска. И когато трябва да наложи санкции срещу Русия, един коалиционен партньор, от който ти зависиш, първо излезе се противопоставя срещу това нещо, второ ти саботира избора на министър на отбраната и техните последващи ходове вече ще ги видим в каква посока ще бъдат. Но тази коалиция, нейното е разпадане, е заложено още в самото изчеване. Това просто щеше да се случи в един момент, независимо за какъв въпрос и да ще речи. Ние го гледахме на доста по-дребни, в доста по-дребни казуси, които се случваха до сега. Например, в бюджета повишението на максималния осигурителен доход беше скарало Продължаваме промяната и Демократична България, но това не се превърна в някакъв обществен проблем. Обаче, когато имаш война, която се води на няколко стотин километра от теб, когато имаш 2 милиона украинци, които са напуснали домовете си и се разпръскват по света и ще продължават да ги напускат, тъй като руското настъпление не дава знак нито за забавяне, нито за спиране. В момента президента Зеленски говори, нали, той в едно от изявленията си каза, имаме достатъчно обсъдени градове и се разбрахме за хуманитарни коридори. В момента на такава тежка криза извън България, която влияе пряко и на нас,
това правителство не може да вземе нито една позиция, да вземе нито едно смислено решение, което по някакъв начин да даде някаква предвидимост, последователност, включително това, което ще се случва. Казват, нали, НАТО трябва да говори в един глас. Добре, нашата държава, самата тя не може да говори в един глас, как да говорим заедно с нашите съюзници в един глас. Нали, това е най-големия проблем, че в такава криза имаме разделено и откровено некомпетентно управление. Нали, вчерашните изказвания на Кирил Петков, когато обвиняваше младежката организация на ГЕРБ за горивата. Като видео, защото това не може да се преразкаже направо. Това вече вчера може беше върха на бесилието. Да видим как премиера обвини младежката организация на ГЕРБ за кризата с цената на горивата и създават се паника около цената. Малки бензиностанции, които са били без количество, за да не затварят, са си дигнали няколко от тях цената. Снимка от тези бензиностанции са се разпространили с платени постове из целия Фейсбук, да, което е накарало да се увеличи търсенето с пъти за тези часове, за да се опитат да се създаде тази паника. До този момент хората, които виждаме, че са го организирали това, са свързани с младежката организация на ГЕРБ. Накарахме всички наши младежи от всички областни градове да отидат и да напълнят всичко, каквото имат с горива. Бетони, качета с кисело зеле. Направете справка какви бяха цените на петрола 2013 година. Дали не бяха 130, 140 долара за барел. Сега са колко? 110. Цената тогава не мина 2 лева и 50 стотинки, сега е 3. Защо? Защо при по-ниска цена на петрола бензина е по-скъп? Аз извадих това изказване на Донче, защото той наистина така, много е странно. Или някой отвън провокира повишаването на цените, или някой вътре спекулира, но не може да е младежка организация. Да, безспорно, в смисъл това са икономически сили, които възникват във времена на нестабилност, предизвикана от външни фактори. Ако забележим, значи цената на петрола се е повишавала и тя е спадала няколкократно и многократно в различни периоди от време. Ако погледнем началото на пандемията, тя беше ударила абсолютно дъно. Буквално търговците на петрол тогава молиха някой да ги купи, включително те да дават пари на някой, за да ги освободи от това количество, когато цялата икономика беше спряла и никой просто не търсеше горива за нищо. Сега, нали, пост-ковид имаме икономическо възстановяване, включително и войната създава такава нестабилност. Все пак Кирил Петков, той каза, че е завършил Харвард, че, нали, голям икономически капацитет, Асен Василев също. Това е с една проверка в Google могат да го проведат, но да обвиниш младежка организация, че ти създава паника на фона на това, че всички национални телевизии са показали новината, преди изобщо да стане въпрос за нещо в социалните мрежи. Не става въпрос само за малки бензиностанции. Да, става въпрос, нали, за големи търговски вериги, в които се образуват опашки. Това най-просто е върха на бесилието и включително липсата на въображение ти да дадеш обяснение за ситуацията. Камо ли пък да вземеш някакви обективни решения, за да... Аз слушах тази сутрин Атанас Атанасов, който е част от управляващото мнозинство. Сега дали каза истината, няма представа, защото той често каза някои неща, които после някакси не се доказват във времето, но той твърди, че по време на закрито заседание на парламента са изслушали службите, не кой да е, службите, които са уверили депутатите, че война в Украина няма да има. Сега, примерно, аз също бях убеден, че Путин няма как да нападне, не вижда хубавики, може за това да го поговорим след малко. Ама службите, като го казват, вече е притеснител. Тяхната работа не е да наблюдават повърхност. Тоест, Кирил Петков може би пък не може да разчита на нищо и на никой. Във връзка с това, което службите са казали, няколко различни народни представители потвърдиха, че наистина има казано такова твърдение от страна на службите. Въпросът е, че генералът Атанасов дали няма какво да го коментираме. Той се случва да има така проблеми с реалността. Пред няколко години беше заявил, че максималната скорост за движение по магистралите се повишава, защото правителството искало да обслужва Лукойл по този начин, което едното няма връзка с другото. Но във връзка с повдигнатия въпрос, защо всички виждахме какво се случва, но не можехме да повярваме, че това се случва. Има една много интересна логическа концепция, защото ако се опрем на простите правила на логиката, може да зададем много отговори. Тя се казва failure of imagination.
провал в това, когато виждаш всички факти, но на база рационално мислене можеш да си представиш, че нещо ще се случи. Ние виждахме струпването на руските войски, виждахме повишаващата се риторика на Путин, агресивна да говори по този въпрос, видяхме признанието на Донецк и Луганск. Обаче основната разлика между нас, нашия начин на мислене и руския начин на мислене е по линията рационализъм и рационализъм. Ето аз и в книгата, в която съм засегнал този въпрос, например, в немски език има 8 различни понятия за разум. Да покажем само. Тя е с исторически контекст, руската Атлантида се казва, разглежда така историята на руската революция. Включително мисленето. Да, да. И този ирационализъм, който съществува там, те не гледат на обективната реалност през категориите, които гледаме ние. Те залагат друг смисъл, залагат други цели, залагат други приоритети в това, което искат да постигнат. Например, ако погледнем... Аз съм си говорил с много руснаци и съм ги питал, защо ви беше необходима анексията на Крим? Струваше ли си това нещо? Погледнете икономическата цена, нали? До 2014 година, до анексията на Крим, Русия се развива изключително силно икономически. Путин има изключително висока международна репутация и Джордж Буш, английски представители, ходят на парада на 9 май в Москва, където има почетни американски, британски и френски части включително. Така беше. В един момент след анексията на Крим са наложени санкции. Те рязко ограничават южната икономика, която от това да бъде в G8 достигна до това да бъде някъде между Бразилия и Южна Корея. Подриват жестоко международната репутация на Русия. И аз питам, струваше ли си тази цена, която платиха? И получавам отговор, да, струваше си, защото така и така и така. Защото те виждат Крим като нещо, което е изконно тяхно, където са били техни предци, където са били техните военноморски бази, където са се водили боевете за Севастопол в Кримската война, където Екатерина Велика е правила крепости. Тук говорим за едно буквално, и аз се чудя, нали, през точно в каква философска рамка да го вкарам. Говорим за различен начин на възприемане на събитията. Говорим за различни цели, които се поставят. Говорим за различни оценки, които се дават. Нали, ние сме свикнали, особено през последните 30 години, след началото на демокрацията в България, след налагането на едни такива на свободно пазарния модел, на даването на по-голяма степен на икономическото мислене. Ние сме свикнали, нали, да виждаме икономическата криза като една огромна заплаха за нашето благосъстояние, като нещо, нали, което е най-страшното, което може да ни се случи. Добре, ние, в един момент ние да обеднем. Въпросът е, че те не го виждат по същия. Добре, давам тогава пък други примери. Сега, като се връщате към 2014. Факт е, санкции имаш. Подействали са зле на руската икономика, но в същото време, примерно, не са толкова тежки, колкото настоящите санкции. В същото време Русия, основен износител на газ за Европа, на второ място по износ на петрол в Съединените щати. 20% от урана за американските атомни централи идва от Русия. Както, нали, тежки... В смисъл, не може да сравняваме сега. Тоест, те не може да са усетили истински санкции. И второ, примерно, не са видяли как Путин напада Украина с ракети. Видяли са референдум в Крим. Нали, не повлиява ли, като видиш? Значи тук Путин има няколко големи проблема. Първият голям проблем е да обясни на своя народ, защо той напада, братски народ на съседна държава. Това е първият голям проблем, защото изключително много хора в Русия не могат да възприемат това, независимо всичко, което се твърди, че там има някакъв нацистски режим, че там управлява, нали, това може би единствения. Това е може би единствения нацистски режим с президент, който е евреин в историята. Общо взето. И втория момент за него идва по икономическа линия, безспорно, но не икономическа спрямо обикновените руснаци, а икономическа, че, например, различни руски олигарси, като Дуров, като Тинков, като Дерипаска, започнаха да надават, като Фридман включително, започнаха да надават доста пацифистски гласове на фона на това, което между и те наистина търпят огромни загуби. Лукойл излезе с позиция. Да, Лукойл излезе в позиция. Да, това, нали, докато
Тук безспорно има икономически интерес в тази ситуация, но ние не може да го изключим от цялостното виждане на руско общество за неговата история, за процесите. Например, Втората световна война има тук, нали, което те наричат Великата отечествена война, има огромен, нали, принос за тази оформянето на тази мировоззрение на жертвоготовност, нали, това светоусещане на жертвоготовност, което има Путин тя. Нарича врага нацисти. Да, да, именно, той се опитва, но много е трудно да на Путин да обясни кои са нацистите в Украина и защо братския славянски народ изведнъж е станал нацистки. Нали. Това на него, това на него ме много трудно. Защото вчера управление, което той признаваше и с които разговаряше, изведнъж се оказаха именно. Шайка наркомани или нещо подобно. Именно. Тия. И в един момент обаче може да се окаже една много интересна ситуация, тъй като, нали, в Русия промените никога не са ставали по демократичен начин. Общо взето, и, нали, Путин той е посочен от един определен кръг като наследник на Елцин, и Елцин просто се съобразява с това решение, както и самия Елцин идва на власт през 1991 година, когато покрай едни събития около ГКЧП той де-факто утвърждава като лидер. И какво можем да видим, ако наистина кризата удари толкова силно? Проблема няма да дойде от долу, той ще дойде отгоре за Путин. И в една прекрасна утрин, в най-добрите руски традиции в това отношение, можем да пуснем руската телевизия, ако видим Лебедово езеро и след известно време се появи някой диктор и каже по причина на здравословните проблеми на президента на Руската федерация Путин Владимир Владимирович, че той не може да изпълнява своите правомощия. Нали, знаем, че ситуацията вече се е коренно се е променила. Вие смятате? Аз смятам, че е възможен, напълно е възможен такъв някакъв вътрешен заговор, защото цялата руска история в този момент, тя винаги се е променяла от един определен кръг от хора, които правят нещо. Не голяма народна маса да се вдига и да промени структурата на властта, определен кръг от хора. Включително това съм описал, нали, в две глави от книгата си, където разглеждам февруарската революция, която по същество е един преврат срещу царя, и октомврийската революция, която по същество е друг преврат срещу временното правителство на Керенски. Много интересна ситуацията, че след болшевишкия преврат хората се будят сутринта и гледат, че някакви позиви просто летят по улицата и дори не разбират какво се е случило все още. Това го има описано включително и в примерно на един много великолепен материал от епохата, дневниците на Зинаида Гипиус. Много точно са описани тези събития, така че в един момент бихме могли да видим и нещо подобно да се случи с Путин. Добре, вие къде бяхте сега последно в Русия? Аз бях в Петербург, бях в Петрозаводск. Не, в по-малките. Да, Петербург, бях, да, в Петрозаводск, т.е. столицата на Република Карелия, град може би 250-300 хиляди души голям, нали, около него така по-малки градчета включително са. И хората мизерстват? Аз не видях хората да мизерстват. Безспорно, икономическата ситуация им е трудна, защото, нали, както и при нас, те усещат инфлационен натиск. Въпросът е, че при тях инфлационният натиск е по-тежест като цяло заради, тъй като нашия лев е много силно стабилизиран през валутен борд, фиксиран към еврото, и при нас инфлацията идва от повишаващите се цени на енергоносителите, докато при тях инфлацията идва от монетарна политика, от тези непрекъснато подскачащи курсове на рублата. Въпросът е, че аз не видях там хора, които да... Мисля, тази картина, която е описана на някаква гигантска бедност, там аз не видях подобно. Видях хора, които живеят нормално, и видях хора, които са успели да, предвид санкциите от 2014 година, това ми направи интересно впечатление, да заменят... Мисля, това е нещо, за което дори Европейската комисия води спорове с Русия, във връзка с това, че Русия започна много протекционистка политика за стимулиране на собствено производство, и най-голямата част от стоките по магазините са руски. В смисъл, като говорим за стоки за масова употреба, като почнем от храни, през дрехи, включително, нали, през електроника също, козметика, говорим за много неща, които са руски, които се произвеждат след 2014 година. Въпросът е обаче, че тези 8 години постигнаха такова нещо спрямо санкциите, които са наложени, но дали ще го постигнат и сега? От това, което сме видяли, те като общество биха имали волята да направят нещо. Но тук би следвало да съобразим, и две неща. Едното е, че оказва се, че тези санкции няма да бъдат вечни, които са наложени в момента, защото аз слушах и Олаф Шолц и Виктория Нюланд, които казаха, нали, ако се постигне мир в Украина, текущите санкции ще паднат. Което обаче защо е опасно? Защо е опасно не за Русия, а е опасно за Запада? Запада
казва, постигна ли си мир в Украйна, без да казват, нали, какъв мир се договорят Путин и Зеленски. Това, нали, може да включва признаване на Крим към Русия, може да включва признаване на двете републики, някаква федерализация на Украйна. Тоест, Запада признава ново статукво и Запада се съобразява с него, отменяйки санкциите. Това какъв сигнал дава? Това дава сигнал, например, към Китай за евентуалните последствия, които би имал спрямо Тайван и действия в Южно-Китайското море, примерно по отношение на Япония с островите Синкако. Дава сигнал към Индия и Пакистан за разрешаване на конфликтите между тях, които са по какъв начин, какво би последвало и как, нали, най-силната економическа част от света, тоест, не после се образява с едно ново статукво. Не трябва да дърпат назад санкциите срещу Путин, независимо от, така ли, независимо от хода на събитието. Те като цяло не трябваха да бъдат давани такива заявки, защото тези, в смисъл, ти дори да искаш да умиротвориш някого в един момент, ти не даваш такива заявки в състояние на военен конфликт, когато ти мобилизираш подкрепа така, за една държава. Това беше странна и заявката на президента Байден, че ако Русия нахуе в Украина, той няма да се намеси, което се звучи като покана. Включително странно. Многократно заявява, че няма да има натовски войници в Украина, няма да се установява такава, няма да има безпилотна зона, както го наричат no-fly zone в Украина, което е, нали, за доста голям удар за самия президент Зеленски. Благодаря ви, господин Стоянов. Навлизаме много в новините. Който иска, може да се здобие с вашата книга «Руската Атлантида», за да прочете малко повече за руската душевност, пък и за история. Уважаеми зрители, вие вижте новините на телевизия СКАТ. След тях продължаваме.